Здравейте! Казвам се Марин и работя в конструкторския отдел на Интрама. Българо-немска компания, създадена през 1994. Нашата мисия е да предлагаме цялостни решения за опаковане на храни. От фолията до машините, които ги използват. Тук в производствения ни център в Герман, София, проектираме и изграждаме високотехнологични машини за вакуумно опаковане. А именно термоформовъчни линии и автоматични зареждащи устройства. Това, което ни прави различни, е, че не правим масово производство. Нашите машини се проектират индивидуално и клиентите участват активно още в началния етап на разработките. Това ни позволява да изградим оборудване, което е не само ефективно, но и прецизно съобразено с производствения процес на всеки партньор. Инсталирали сме наши машини при водещи производители в България, на Балканите, в Южна Африка и дори в Южна Корея. Всички етапи от заданието и проектирането, през производството на детайли до финалното сглобяване и тестване се извършват тук при нас. С помощта на CAD, CAM софтуери, CNC машини и високотехнологични инструменти и оборудване. Разработили сме и патентовали технология за термоформоване, която ни позволява работа с по-тънки фолия, намалявайки както разхода на материали, така и екологичния отпечатък. Ако имате интерес към машинно проектиране, автоматизация и смислена инженерна работа, ще откриете всичко това при нас. Интрама търси хора с идеи, енергия и желание да се развиват. Очакваме ви!